Корайма Торес. Освалдо Риос. И Хенри Сото. В серийния филм «Касандра». По идея на Делия Фиайо. Участват още Раул Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Елена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Есколано и други. Enturbian el destino, entrégame tu alma, la sangre de mi pena fluye como la... Режисьор Грацио Данджело. 75-ти епизод. Здравей, Алфонсо. Манрике ми каза, че е говорил с теб. Да, обадих му се след като излезе. Алфонсо, искаш да говориш с него за наследството? Не само с него, Хема. Ще присъстват всички, които живеят в този дом. Но, Алфонсо... Днес след обед ще има семейен съвет. И аз ще обявя пред всички, че Касандра е моя внучка и ще завещая богатството си на нея. Реших да застраховам и да подсигуря Касандра в случай, че почина внезапно. Мисля, че така е най-добре. Не мисли за това. Слава Богу, ти си в отлично здраве. Знаеш добре, че страдам от хипертония. И по-лошото е, че тя е на емоционална основа и не може да се контролира лесно. Не искам да рискувам да си отида и да оставя Касандра необезпечена финансово. Но, Алфонсо, Касандра е съпруга на Игнасио и всичко между тях е общо. Да, така е. Но само Бог знае как се променят нещата и какво може да се случи в бъдеще. Не искам да рискувам, Хема. Искам тя да бъде моя наследница. Цялото ми богатство да бъде на нейно име. Ако не го направя, след смъртта ми Росауро и Чабела ще се нахвърлят като лешояди върху наследството, а аз не желая никоя от тях да бъде облагодетелствана. Не смятам да им оставя нищо. Затова искам да го направя час по-скоро. Само така ще се чувствам спокоен. Алфонсо, що ме за това? Направи го. Но аз съм сигурна, че ще живееш още дълги години. Да, Офелия, мисля, че вчера се случиха доста сериозни неща. Защо го казваш, Симон? След обед Росаура изчезна. Не направи кафето, както обичайно. Не приготви вечерята. Не направи нищо. Защо не дойде да вечеряш тук? Прибрах се късно. Ти говореше с Лилия Роса и не исках да ви безпокоя. Как ще ме безпокоиш, Симон?
какво ми струва да стана и да ти изпържа набързо 2 яйца? Моля те. Благодаря, Офелия, благодаря. Добре. Симон, какво ще се случи? В онзи дом имаше спорове, крясъци, плач. Ти не попита ли какво става? Не посмях, Офелия, не посмях. Единственият, който можех да попитам, беше Матиас, но той беше доста нервен и освен това ме излъга. Мисля, че ме излъга. Каза, че Росаура чисти и бърше прах в кабинета на господин Алфонсо, но господинът дойде след минута и каза, че е мръсно, че книгите са много прашни и... Значи е имало плач и разправи. Господи, Симон, да не са разбрали за мен? Искам да кажа за мен с Роберто. Госпожица Хема да е разбрала. Не, Офелия, не е това. Мисля, че ставаше дума за друго. Щом не е било това, значи е другото. Кое е друго? Симон, Боже, не знам дали мога да ти кажа. Офелия, ако смяташ, че не бива да ми казваш, не се безпокой. Няма нищо. Виж, ти си почтен човек, а и ако не се е разкрило досега, скоро ще се разкрие. Ще ти кажа. Знаеш ли, коя е внучката на господин Алфонсо? Касандра. Да, тя го нарича дядо. Не, тя наистина му е внучка. Какво говориш, Офелия? Да. Това е много дълга история, но ще ти я кажа накратко. Оказва се, че дъщерята на господин Алфонсо не е починала. Била е заменена с друга. Мъртвото бебе, което открихме, е било внучката на Доринда, а другото, което са взели и отнесли, е била Касандра. Но... Почакай, Офелия, кой го е направил? Госпожа Ерминия с помощта на Матиас. Мили Боже, но каква е тази история и как се е разкрило? Ами, Касандра е живо копие на майка си, на моята приятелка Андреина. Когато я видях, разбрах веднага, защото аз имах доста съмнения още по онова време, когато се грижех за малкото бебе. А когато господин Алфонсо я е видял, също е разбрал и тогава е помолил. Накарал е госпожа Ерминия да признае истината. А Касандра знае ли? Не. Мисля, че не знае. Или пък е разбрала, не знам. Може би е разбрала. Може би цялата тази олелия вчера да е била за това. Възможно е. Затова Росаура е толкова ядосана. Да, защото знае, че баща й е бил съучастник. Боже, аз се радвам, че Касандра най-после е разбрала коя е, че е законната внучка на господин Алфонсо. Да, колко шум ще се вдигне само. Но тази, която ще се радва много, е Андреина. Тя ще бъде щастлива на небето. За щастие, Касандра успя да превъзмогне удара. Но сигурно страдах, ама неизбежно е. Разочарованието беше ужасно. А и това, че трябва да напуснат къщата точно сега, когато раждането наближава, беше толкова радостна, толкова щастлива и доволна. Правеше планове. Алфонсо, нищо няма да се промени, нищо. Ще ходим да ги посещаваме, ще прекарваме
По цели дни с тях, Алфонсо. Така или иначе няма да бъдат при мен. И това ми причинява голяма болка. Представи си, ако останат тук, положението ще бъде много трудно за всички. Бих казала дори непоносимо. Да. С присъствието на Росаура. Разбира се, може да й дадем пари, за да си тръгне, но Чабела ще остане. Тя няма да си тръгне, Алфонсо. А тя създава най-много проблеми. С претенциите си, с отношението си към Касандра. Винаги е била надменна. А сега, когато мисли, че всичко й принадлежи, че има всички права, представи си. Да. Точно за това трябва да взема предпазни мерки. Ще оставя богатството си на истинската си внучка, на тази, която носи моята кръв. Игнасио може да се обиди, Алфонсо. Ще трябва да разбере. В крайна сметка, той не ми е никакъв, а и поведението му не е безупречно. Познавам го прекалено добре, за да сгреша по отношение на него. Сега съжалявам, че му позволих да се ожени за Касандра. Алфонсо, той се промени. Аз мисля, че се промени. И тя го обича, Алфонсо. Нещо повече, бих се заклела, че той също я обича. Не те разбирам, Чабурина. Какво се е случило вчера? Снощи се прибрах доста късно от дома на Офелия. Легнах си. Днес станах рано и видях, че всичко е с краката нагоре. Защо прибираш дрехите си? Защо казваш да прибера моите? Нима мислиш, че е време да раждаш? Ако е така, грешиш. Има още време. Не е за това, бабо. Ще отидем да живеем другаде. Защо? Нима ни гонят? Не е това. Ще отидем ти, аз и Игнасио. Само ние. Не можеш да го направиш, Чабурина. Не можеш да оставиш дядо си сам. Той те обича. Ще се натъжи много. Той мечтае да родиш детето, за да го люлее в люлката, да го носи и да си играе с него. Бабо, моля те, разбери, не си тръгваме заради това. Имам съобщение за теб, скъпа. Така ли, от кого? От младежа. Защо си го оставила да те чака? Кажи му, че ще продължи да чака. Защото всичко се промени. И какво се е променило, ако мога да знам? Вече не съм бедната храненица, а дъщерята на господин Игнасио Контрерас. Какво каза? Нека тя ти обясни. Какво говори? Вярно е, бабо. Тя е дъщеря на Игнасио и на Росаура. Света Дево. За това ще напуснем този дом. Здравей, скъпи. Здравей. Обядва ли? Да, бях вкъщи. Мама прави кафето. Ще го изпием, ще те оставя в кантората и ще отида в кабинета си. Добре. Скъпа, какво стана снощи, че ме помоли да не идвам? Вкъщи имаме проблеми. С теб ли? Не. Семейни проблеми, които засягат всички, но най-вече Игнасио. Значи смята да се разведе с Касандра? Не е това. Извинявай, скъпи, но
Предпочитам да изчакам малко преди да ти кажа. Алфонсо взе едно решение и не желая да коментираме нищо, докато не направи нещо, което смята за нужно. Той се обади на Манрики и му каза... Не, всъщност не му каза за какво става дума. Ще разбере, щом дойде вкъщи. Ще има нещо като семейен съвет. Затова прислужницата се държи толкова важно и ни гледа от високо. Но защо не си тръгнат и двете? Аз мога да се грижа за кухнята и... Зле ли ти е, принцесо? Боли ли те нещо? Не, бабо. Само душата. Старият господин не бива да позволява да си тръгнеш. Ти си истинската му внучка. Бабо, моля те, не го казвай пред никого. Щом той не е казал нищо, значи не иска да се знае. Търсил си ме, дядо? Да, дъще. Искам да ти кажа, че днес след обед ще имам среща с адвоката и държа всички да присъстват. Това се отнася и за те, Просаура. Трябва да присъстваш ти и Чабела. Защо, господине? Ще разбереш. Извинявай, сестро. Нека в душата ти да има мир и покой. Какво правите тук? Аз съм приятел на Касандра. Идвал съм и преди. Нямаш работа тук. Когато приятелите на Касандра искат да я видят, се срещат с нея в цирка или в дома на перачката. Да, знам. Но може би... Пусни го, нахалнико. Може би не идвам при Касандра. А при кого? При другата девойка. Кажи името й. Изабел. Име на кралица. И аз се чувствам крал с нея. Престани да говориш глупости и си върви. Веднага. Защо се сърдиш, жено? По-добре и кажи да се покаже на прозореца, като онази вечер, за да си поговорим. Тя няма да говори с теб. С един мръсен и гнусен циганин. Слушай, изкъпал съм се преди да дойда и дори съм се напарфюмирал. Зарежи шегите и си върви. Хайде. Защо се сърдиш? Какво те интересува дали тя ще се покаже на прозореца? Ти само работиш тук. Разбира се, че ме интересува. Тя е госпожица и ще се омъжи за адвокат. А ти ще си тръгнеш и няма да я безпокоиш повече. Върви си, преди да съм те изхвърлила. Току-що изхвърлих онзи тип. Кой? Гнусният циганин. Тук ли беше? Да, имаше наглостта да дойде и да пита за теб. Изгоних го, избутах го навън и дори го ударих по главата. Колко забавно! Забавно? На мен не ми е забавно. Би трябвало да се засрамиш. Не ме е срам. Да ходиш с този тип, с този циганин. В крайна сметка, вулгарния ми вкус си има обяснение, имайки предвид произхода ми, нали? Не ме обиждай, Чабела. Тогава не ме дразни и не ме критикувай. Толкова държиш да се омъжа за Манрике, но смяташ ли, че един адвокат ще се ожени за мен, ако знае, че съм твоя дъщеря? Може да не научи. Да. Ще му кажем само част от историята. Че съм дъщеря на Игнасио Контрерас. Другата ще я запазим в тайна. Сякаш е толкова лесно. Чабела, моля те, не се дръж така с мен. Аз направих всичко, за да бъдеш отгледана като госпожица, като изискана госпожица. Жертвах се за теб. Аз те обичам много, Чабела. Направих толкова неща за теб. Защо не ме обичаш? Защо не ме обичаш поне малко? Самият Алфонсо, макар че знае коя е тя, макар че я обича безумно, помоли нея и Игнасио да се преместят в друг дом. Но защо? Защото разбрахме,
че Чабела е дъщеря на Игнасио. Какво? Как е възможно? И на Росаура. Боже, не е истина. Мили Боже! Накарахте ме да настръхна. Но как? И сега? Познаваш Чабела. Откакто научи, има големи претенции. Държи се така, сякаш къщата е нейна. Сякаш всичко й принадлежи. И това накара Алфонсо да вземе едно решение. Виж, трябва да тръгвам, защото имаме семейен съвет. И на него всичко ще си дойде на мястото. И ще се разбере кой е. Защо са повикали адвоката? Не знам, но господин Алфонсо иска всички да присъстваме. Какво ли ще стане? Не знам, но аз ще се защитавам. Кълна се, че ще се защитавам. Внимавай, идват. Добре ли сте, господине? Да. Матиас, ти също трябва да присъстваш на срещата. Да, господине. Здравей, Алфонсо. Радвам се, че се прибра. 4:30 е. Манрике може да дойде малко по-рано. Трябва да бъдем готови. Помолете всички да дойдат. Извинете, господине. Да. Господин Ароча иска всички да се съберем в салона. Защо? Какво ще ни казва? Не знам. Повикал е Манрике. Сигурно е нещо важно. Изглежда. Но защо не го казва? Каква е тази таинственост? Не знам нищо. Да вървим. Аз няма от какво да се безпокоя. Аз съм дъщеря на Игнасио Контрерас. Касандра? Да. Марике още го няма, но Алфонсо иска да се съберем в салона. Ще кажа на баба. Къде е Игнасио? В банята. Игнасио. Здравей. Алфонсо иска да слезем в салона. По-добре да чакаме адвоката тук. После ще отидем в салона. Седнете. Ще ви обясня мотивите за тази среща. Събрах ви. Сигурно адвоката. Ще почакаме. Госпожо Арминия. Здравей, Росаура. Добър ден. Успях да ви изненадам, нали? Точно за това не ви се обадих. Как си, Матиас? Госпожо! Лело, Моля те, донеси багажа ми. дойде на време. Спокойно, момиче. Какво става тук?
Как си, Ерминия? Добре, добре. Синко? Здравей, мамо, как си? Добре. Какво правиш тук? А Игнасио? Това е Игнасио. Не, това не е Игнасио, това е Луис Давид. Къде е Игнасио? Къде е синът ми? Искам да го видя. Моля те, Ерминия, явно времето, което прекара в чужбина далеч от синовете ти, те накара за първи път да сгрешиш. Това е Игнасио. Шегуваш ли се? Това не е Игнасио, това е Луис Давид. Но как може да ги избърка? Те са близнаци. Еднояйчени близнаци, не знаеш ли? Не знаеш ли до сега? Предполагам, че не се представяш за брат си, за да ме объркаш, нали? Много добре знаеш, че мен не можеш да излъжеш. Моля те, Ерминия. Това е Игнасио, съпругът на Касандра. Не може да е Луис Давид. Каква е тази глупост? За Бога, аз никога не греша. Моля ви, кажете ми къде е синът ми. Искам да го видя. Освен това, какво правите тук? Изглежда, че сте се събрали с някаква цел. Каква е тя? Да, Аз ще ти кажа. Аз съм твоя внучка, бабче. Какво? Не те ли радва новината? Да не си полудяла? Попитай останалите. Аз съм твоя внучка, негова дъщеря. Какво е станало в този дом, докато отсъствах? Каква е тази безумна история? Ще ми обясниш ли, Алфонсо? Това е Манрике. Кой Манрике? Адвокатът. адвокатът Марике Алонсо. Какво прави адвокатът ти тук? Ерминия, събрали сме се, защото аз свиках семейен съвет, за да изясня някои неща. Само за това. Какви неща? Има известно недоразумение по отношение на правата, които имат хората около мен. И аз искам да изясня нещата. Моля те, Росаура, отвори на господин Алонсо. Момент, Росаура. Няма защо да обсъждаме семейните си проблеми пред чужди хора. Не ни трябва никакъв адвокат. Но Мръсните ризи се перат в къщи, а изглежда, че имаме доста. Росаура, кажи на господина да си върви. Не ни е нужен. Но Ерминия... По-късно, ако желаеш, ще говориш с него. Сега не. Първо трябва да разбера какво става. Ти защо твърдиш, че си моя внучка? Ами, научих. От кого? От мама. И коя е майка ти? Росаура. Господи. Какво му става на това момче, което винаги е весело? Днес изглежда тъжно. Проблем ли имаш? И то голям. Кажи ми. Казват, че мъката намалява, когато е споделена. Хайде. Много съм разстроен. И само любимата ми може да ме утеши. Страхотна любима си намерил, скъпи. Но тя ме харесва. Пак започна. Забрави я, синко. Забрави я. Това момиче е много надменно. Лети в облаците. Забрави я. Но тя отвори прозореца си, когато отидох да изнеса серенада. Разбрахме се да отидем на кино. Тя се съгласи. Така ли? Съгласи се. Но след това ми върза тенекия. Отидох да я потърся от тях, но прислужницата ми се разкръщя. Избута ме навън и ме замери с черпака. Ако не бях избягал, щеше да ме удари. Росаура има ужасен характер, синко. Но защо се бърка в живота на Чабел? Какво я засяга? Не отричай. Аз нося твоята кръв. Аз съм Контрерас. Млъкни. Тя ме е оставила пред вратата на къщата, за да израсна при баща си, да бъда до него. Начо знае всичко. Питай го.
Но ти не си Игнасио. Къде е Игнасио? Кажете ми. Защо? Защо не ми отговаряш? Кажете й. Кажете й го. Игнасио... Игнасио е мъртъв, мамо. Не може да бъде. Не може да бъде. Не. Съжалявам, мамо. Не. Не. Отказвам да повярвам. Отказвам. Мамо, моля те. Трябва да се примириш. Никога. Това е любимият ми син. Успокой се. Алфонсо, моля те, кажи ми, че не е истина. Кажи ми. Аз не знам нищо, не разбирам. Хема, кажи ми. Ти ми кажи. Кажи ми, че не е истина. Аз също не знам, Ерминия. Сега разбирам. Ти знаеш. Знаеш. Ти каза на Луис Давид да ми каже Росаура. Кажи ми истината. Вярно ли е, че синът ми е мъртъв? Вярно ли е? Да, госпожо Ерминия. Вярно е. Той е мъртъв. Не мога да понеса тази ужасна болка. Остави ли се пред вратата на онзи дом, когато е била бебе? Може да е циганка. Не е циганка, не. Виж, госпожицата, не знам. Забрави я, не мисли повече за нея, моля те. Мислиш, че е лесно ли? Сърцето избира. Какво можем да направим? Той избира. Твоето сърце ти е изиграло лоша шега, синко. Това момиче няма да остави живота, който води. Няма да остави удобствата заради теб. Разбери го. Онази жена каза, че ще се омъжи за адвокат. Дали е истина или го каза, за да се разочаровам? Да, в дома им ходи един адвокат и аз го познавам. Казва се Манрике. Манрике Алонсо. И ще ти кажа нещо. Той е много интелигентен и много чаровен. Има ли мангизи? Моля? Пари! Разбира се, че има. Няма да я забравя, докато не ми го каже лично. Забрави я. Циганите не забравят. Обичат завинаги. Както Ранду обича Касандра. До смърт. Света Дево. Там ври и кипи. Госпожа Ерминия трябва да изпие нещо, за да се успокои. Но вината е на дъщеря ти. Не, на онзи, който обърка всичко, като се представи за другия. Всъщност е на другия, който... Слушай, те наистина ли си приличат толкова много? Кои? Двамата братя. Наистина ли си приличат толкова? Еднакви са. Само госпожа Ерминия може да ги различи. Единият се е възползвал добре от приликата с другия. Негодник. Огън да го гори дано. Стига, вече е мъртъв. Да, така е. Защо да го проклинам? Мъртвият е Игнасио, нали? Да. Главата ми е пълна каша. Любимият ми син. Игнасито, любимият ми син е мъртъв. Мъртъв. Господи, каква ужасна болка. Не мога да я понеса. Плачете, госпожо Ерминия, плачете. Така ще се почувствате по-добре. Скъпото ми дете. Няма да го видя повече. Няма.
Искам да ми обясниш. Татко, моля те, чуй ме. По-късно ще ти обясня всичко. Моля те. Били са двама. Двама различни мъже. Сега разбирам всичко. Господи, но кой е убил Игнасио? Кой? Да не би да е болна. Казахте ли, че съм аз? Добре, не се безпокойте. Благодаря. До чуване. До чуване. Здравей, мамо. Здравей, сине. Как си? Вземи, купи хляб. Благодаря. Колко странно, Роберто. Кое? Манрике беше поканен на среща в дома на господин Ароча. Да, знам, той ми каза. Отишъл е, но не са го приели. Какво? Точно така. Прислужницата отворила и му е казала, че не могат да го приемат. Не може да бъде. Алфонсо лично е поканил Манрике. Да, Казал му е, че въпросът е много спешен. точно това ме тревожи. Чул е гласа на Ерминия и е видял куфари. Сигурно Ерминия се е върнала, но не разбирам защо е трябвало да отложат срещата. Да, знаеш каква е Ерминия. Може да се е ядосала, че Алфонсо смята да направи нещо, без да я попита. Да, Алфонсо е искал да говори за наследството. Щяло е да има нещо като семейен съвет. Мамо, къде е Манрике? Прибра се ядосан и отиде да говори с един клиент. Ще се обадя на Хема, за да я попитам. Не, синко, не дей. Защо? Аз я потърсих, но не пожела да се обади. Значи в онзи дом наистина става нещо лошо. Нали? Хема винаги е била толкова любезна с мен. Мамо, там явно има много сериозен проблем. Не знам какъв е, но е започнал от вчера. А неочакваното пристигане на Ерминия е объркало още повече нещата. Изпий това, госпожо. Ще те успокои. Не искам нищо. Нищо. Изпий го, за да се успокоиш. Пини поне няколко глътки. Какво е? Отваря от билки, които приготвих. Не искам. Вземете го. Не искам нищо от вас. Не говори така, скъпа. Виждам, че страдаш и искам да ти помогна. Казах, че не искам. Вървете си. Не чухте ли, че не желае? Господи, каква каша? Това е Луис Давид, а Игнасио е мъртъв. Но кога и как е умрял? Какво е станало? Защо Луис Давид е решил да се представи за него? Възможно ли е да... Не разбирам. Не разбирам. Защо не ми съобщихте? Защо не ми казахте нищо? Кога почина синът ми? Кога? Какво стана? Било е злополука, нали? Нали Луис Давид катастрофирал е? Кажи ми. Искам да знам как се е случило. Моля те, кажи ми. Катастрофирал ли е? Не, мамо. Игнасио не е починал при злополука. Бил е убит. Не. Кой е бил? Кажи ми, кой е бил? После ще говорим за това, мамо. Трябва да има заподозрян. Трябва да се разкрили нещо. Кой е бил? Не се знае. Още не се знае. Ти. Защо не й кажете? Кажете й. Ти знаеш. Ти знаеш Росаура, нали? Ти знаеш. Кой е бил Росаура? Кой? Тя.
Гледахте 75-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сърчичиев Съра, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Светомир Цветков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Hechiceros, en tu viene el destino. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava por nuestro amor. Reina de la noche, envidia